От днес насетне нещата започват да стават още по-сериозни и се надявам искрено, че следите връзките между епизодите на Скритата реалност. Затова е много важно да ги гледате всички. Днес ще ви разкажа за бащата на окултната и вселенска мъдрост. Той е живял по времето на първите династии в Древен Египет и е оставил учението си завинаги след себе си. Както ви обещах, Хермес Трисмегист и неговите принципи на Вселената. Но дали сме достатъчно израснали духовно и сме готови да разберем наистина посланието в всеки един принцип? Можем ли да го използваме ежедневно и по този начин сами да творим нашият собствен свят? Всичко това, че и още много в поредицата, която е специално за вас в новият епизод на Скритата реалност. От Древен Египет се поражда началото на езотеричните и окултните учения, които са причината за силното влияние върху философията на всички народи, нации и хора. Домът на пирамидите и на Сфинкса е родното място на цялото това тайно учение. Именно от него са взаимствали Индия, Персия, Халдея, Мидия, Китай, Япония, Древна Гърция, Рим и други древни култури, като жреците и майсторите по онова време свободно го давали на онези, които идвали да черпят информация директно от източника. Цялото знание се събирало в една торба с папируси – кибалтон, или, както може би повечето от вас познават, кибалион. Ки се наричала жизнената енергия, която вдъхновявала да събира още и още херни. Ба, което буквално означавало 8, защото толкова били принципите, по които се движил света. Елтон била комбинацията от логос, което означава слово, и буквата на този, който му позволи да събере всички херни на едно място. Буквата Т от теос, което означавало Бог. По онова време са живеели много велики майстори и никой не можел да ги надмине, но имало един, когото майсторите наричали майсторът на майсторите. Тази личност в началото дори не знаел как се казва, но той бил този, който събирал херниите. За него било важно да предостави на хората събраното от всички херни и знания, за да могат те лесно да го ползват. И съответно хората започнали от уста на уста да говорят за Кибалион на Хермес като сборника на знанието. Тогава безименната личност разбрал, че има име и то било породено от това, че той е писарът на херниите или Хермес, което означавало мъдрец. Той основава астрологията и алхимията, като е този, който преподава ментална трансмутация. Ще отделя епизод специално на това, защото е нещо много важно, но накратко това е състояние, което ти позволява да променяш мисълта, формата и вибрациите на всичко около теб. Не остават много подробности за неговият живот в наше време, макар че няколко страни спорили помежду си за честта да бъдат негово родно място, и това преди хиляди години. Според египетските предания той живее 300 години физически, като в негова чест египтяните го обожествяват и го превръщат в един от своите богове под името Тот. Дълги години по-късно народът на Древна Гърция също го обожествява под името Хермес, богът на мъдростта, като той получава титулата Трисмегист, което означава трижди великият, най-великият и великият велик. С минаването на вековете всички древни страни го почитали като Хермес Трисмегист, което било синоним на изворът на мъдростта. Оттам се поражда и учението херметизъм, което не е обвързано с вяра към един бог, а се съдържа във всички религиозни и духовни учения. Знанията, които ни дава Хермес, тепърва ще се откриват от най-новите технологии на учените. Но дали сме вече достатъчно осъзнати, за да разберем това, което е искал да ни научи той?
и дали сме готови да поемем тази отговорност на знанието. Днес ще минем през всеки един от принципите на Хермес, като за всеки един по-отделно ще направя отделен епизод, който ще бъде подробен за всеки, защото не искам да се претрупат, а да се разберат максимално добре. Преди да продължим с видеото, натиснете камбанката и се абонирайте за канала, ако още не сте го направили. За мен е огромна чест, поклони, благодаря, че се връщате отново да гледате епизодите на Скритата реалност. И също така харесайте това видео и го споделете с вашите приятели, за да достигне до повече хора. Много благодаря още веднъж. Терминът херметичен идва от неговото име и означава таен, заключен. В някои от писанията на Едгар Кейси, Хермес или Тот се смята, че е бил инженер от потопената Атлантида и е участвал в строежа на пирамидите в Египет. Смята се за възможно той да е извънземен, който променя историята на Земята, но през цялото време стои в сянка. Всяко едно от тези обяснения може да бъде както истина, така и импровизация на база на историята на автора на много текстове, които всички цитират, но никой не е запазил данни за неговото физическо съществуване. Едно е сигурно обаче. Принципите са запазени и до днес и те действат с пълна сила за нашата Вселена. Останете до края на видеото, за да разберете кои са те. Изумруденият скрижал, табуале смарагдинае, така нареченото завещание или словото на тайните. Една от разпространените версии на тълкуването на надписа гласи, че това е рецепта за получаване на философският камък. Според преданието, легендарният документ е оставен от Хермес Трисмегист върху пластина от изумруд в недрата на египетски храм или е открита върху гроба на Хермес от Аполоний Тиански. Редица изследователи смятат, че първоначално е написан на гръцки в Александрийската епоха. Текстът на изумруденият скрижал е достигнал до нас в латинска версия, а един от най-важните космически принципи е този, който е отговорен за създаването на човек като физическо същество. Голямата цел на школите по мистерии през всички векове е била да разкрият действието на този принцип, който свързва материалният и духовният човек. Ако си спомняте за питагорейската школа и епизодът за посветеният Питагор, който направих преди няколко седмици, ще оставя линк долу в описанието, гледайте го, ще ви стане по-подробно какво е правил той. Това е свързващото звено, мостът между тях, това е съзнанието. Ако искаме по-висше познание и разбиране, трябва да отворим нашето съзнание от всички възможни аспекти, за да усилим волята си, че сме способни на всичко, което пожелаем, стига обаче да сме достатъчно фокусирани. В трактата Кибалион се казва, че е даден ключа към всички врати, тайните на живота и магията, която преобразува света. И истинската същност може да се разбере само от малцина. Ако попадне в ръцете на човек, който е твърде далеч от духовното си развитие, той просто няма да я разгадае, няма да я разбере и за него, тя пак ще се остане тайна. Дори през цялото време да е била в неговите ръце. Устните на мъдростта са затворени, освен за ушите на разбирането. Първият принцип на менталността. Цялото е ум, светът е ментален. Да го формулираме най-просто, защото предполагам за повечето от вас ще звучи сложно. То означава, че всичко, абсолютно всичко, което може да си представите, всичко, което съществува, всичко, което е, всичко, което някога е било, всичко, което някога ще бъде, е ментално. Това е един безкрайен ум, безкрайно съзнание и светът, който познаваме, е част от ума на цялото съзнание. А съзнанието твори света с помощта на мисълта по същия начин, по който го правим и ние с нашите мисли всеки миг. Цялото съзнание, целият ум не е извън нас, нито отделен от нас, а ние сме в него и той е в нас. Живеем в ментален свят, който се контролира от ума. И това, че го виждаме и сме се научили да го възприемаме като физически, като ръка да пипне, око да види, както се казва, далеч не означава, че той е такъв. Помислете си за дежавю, или пък когато сънувате, събудите се и все още не може да разберете дали сте в съня или не. Медитация, регресия, прогресия, интуиция, всичко това са вратите на менталният свят в нашата физическа реалност. Вторият принцип е този на съответствието. Той гласи: каквото горе, това е долу, каквото долу, това е горе.
На пръв поглед звучи много лесен за разбиране, но нещата не винаги са толкова повърхностни. Той показва, че има разбиране, съответствие, определена взаимосвързаност между различните нива на съществуване. Така както електроните се подчиняват на принципа на движението на планетите. Така както ако разгледаме една клетка, ще намерим цяла Вселена в нея. Номер 3. Принципа на вибрацията. Нищо не е в покой. Всичко се движи. Всичко вибрира. Той гласи, че нищо, без изключение, никога, ама никога не е в покой. Как така? И макар на нас да ни се струва нещо, че е спряло или е в покой, то винаги се движи. Всички ние вибрираме на уникална и индивидуална за всеки честота. Материалните предмети около нас също, сградите, колите, растенията, животните, всичко. И ако сте гледали видеото за енергията и информацията, вече знаете, че всички ние сме енергия, която просто трепти на различна честота и по този начин можем да се различаваме един от друг. Стола, например, може да ви се струва, че не мърда и не се движи, няма как да трепти. Но на практика той се движи на различна вибрация от нашето възприятие и дори го прави толкова бързо, че изглежда като статичен. Четвъртият принцип е на противоположностите. Всичко е двойствено. Всяко нещо притежава два полюса. Всяко нещо има своята противоположност. Еднаквото и различното са едно и също нещо. Противоположностите са еднакви по своята природа, но различни по степен. Противоположностите се привличат. Всички истини са полуистини и всички парадокси могат да се помирят. Деня и нощта, лошото и доброто, майката и бащата, сладкото и соленото, материалното и духовното и така нататък. Оказва се, че две неща не са противоположни, а са двете части на едно цяло. И винаги е било така. Плюса и минуса. Всяка истина е полуистина. Защо? Как така? Защото винаги се оказва, че тя е през призмата на някой, а той винаги има своята противоположна гледна точка. И за да разберем нещо, трябва да го изследваме от всички възможни ъгли, за да можем да кажем какво е това. Сега разбирате защо предаването не се казва скритата истина. Защото истината няма как да бъде само една. Моята истина е различна от вашата истина. Вашата истина е различна от моята истина. Петият принцип е принципът на ритъма. Всичко тече навътре и навън. Всяко нещо има своите приливи и отливи. Люлеенето на махалото присъства във всяко нещо. Ритъмът на залюляването надясно е ритъмът на залюляването наляво. Ритъмът се уравновесява. Това е принципа на практика, който пази нашата Вселена в баланс. Иначе, ако го нямаше, щеше да цари един огромен хаос. Затова, когато кажем, че ни се случва серия от лоши моменти и само лоши неща не се случват, съвсем вероятно е след още малко време да дойде и пълната противоположност или серия от добри моменти. На колко от вас се е случвало, на мен постоянно не се случва. Рано или късно хубавите моменти идват, няма вариант, в който те да не дойдат. И оттам е това, че след всяка буря идва слънце. Защото наистина е така и двете неща просто се балансират, като едното не може без другото. Ако всичко е пълна тъмнина, по какво ще познаем светлината? И обратното. Ако всичко е пълна светлина, по какво ще познаем тъмнината? Толкова е просто. Шестия принцип е за причината и следствието. Всяка причина има свое следствие и всяко следствие има своя причина. Всяко нещо се случва в съответствие с закона. Случайността не е нищо друго, освен името на закона, който не е познат. Съществуват много нива на причиняване, но нищо не се изплъзва от закона. Какво ни се казва тук? Че всеки избор води до някакъв резултат и няма измъкване от този резултат. И когато, да кажем, сме направили нещо лошо, откраднали сме нещо малко или пък сме обидили някого и сме го злепоставили пред неговите приятели, всичко това ще се върне. Ще ни се върне под някаква форма. Няма да е същата. Очевидно е, че няма да е същата, но
ще се върне, защото всяка причина има своето следствие и всяко следствие има своята причина. И всяко действие има своето противодействие. Това го знаем много добре. Просто често забравяме да си го напомняме и да го практикуваме. Защото често хората си мислим, че за нещо, което ни харесва, няма да има последствия. Винаги има, защото това е принципа и всичко е свързано. И много хубаво да е, пак ще дойде по-лошото в кавички. То не е лошо, то просто е другата полярност, за да ни напомни какво е чувството, да не се превземем, да не се помислим за много велики. По същия начин, ако е само лошо, как ще разберем какво е да се чувстваш в пълен екстаз и да си изцяло щастлив? Това е баланса и винаги е било така. Седмият принцип е принципа на рода. Родът е във всичко. Всяко нещо притежава свой мъжки и женски принцип. Родът се проявява на всички нива. Ако сме твърдоглави, да кажем, на едно място, в личния си живот, то ще сме твърдоглави навсякъде. В работата си, в срещите си с други хора, в емоционалното си състояние, в духовното си израстване, навсякъде. Ако сме мързеливи на едно място, ще сме мързеливи и ще се скатаваме навсякъде. Като разбира се, има много нива на мързел, но на практика, дайте да се бъдем честни. Знаете, в този канал честността е на първо място. Мързела си е мързел. Без значение от неговата степен. И това е така, но много често не го осъзнаваме. Идеята е, че ако знаем как да използваме принципа на рода, ще знаем, че както се държиш човека на улицата, такъв ще си и след приятелите си. Както се грижиш за себе си, без значение дали ментално или за тялото ти, за лицето си, така ще се грижиш и за останалите. Нали следваш този пример? Постоянно, всеки ден. И средно положение не е имало. Никога не е имало. Или правя нещо, или не го правя. И в двата случая принципа продължава с пълна сила. Закона, който не бе познат, както е описан, или осмият принцип, вселенският принцип, който обединява всички 7 принципа на Хермес в един универсален ключ, ще ви го запазя. Ще ви го кажа, когато му дойде времето. Искам първо да минем през всеки един от 7-те принципа, да съм спокоен, че съм направил най-доброто, което мога. И по начина, по който ги разбирам и аз съм бил учен, да ги минем 7-те и тогава, когато дойде момента, ще ви кажа за 8-я, защото той е свързан с всички останали и няма как просто по-добре да се схванат по-отделно. За тези от вас, които чувате за първи път за Кибалион, съветвам ви, намерете я, продава се, не е изчезнала, намерете я, прочетете я, това е прекрасна основа. Ако сте чели заглавия, да кажем, като по-съзнанието може всичко, тайната, ако искате, квантовият войн, Кибалион, ще е следващото ниво за вас, но на практика са първите стъпки в духовното развитие и е много важна книга. Много. Прочетете я, намерете я. Там е описано всичко и колкото повече пъти човек я чете, толкова повече нови неща разбира за това как работят нещата. Ето ви малък отказ от там. Мъдрият се подчинява на закона и разбира неговото действие. Той го използва вместо да бъде негов сляп роб. Точно както най-добрият пловец се обръща насам и натам, променяйки посоката по свое желание. Вместо да се носи като дънер по течението, така прави и мъдрият в сравнение с обикновения човек. И все пак, той е едновременно и дънерът, и пловеца. Този, който разбира това, е на пътя на майсторството. Притежаването на знание, ако не е придружено от проява и изразяване в действие, е като трупането на скъпоценни метали. Безмислено и глупаво нещо. Знанието, подобно на богатството, е предназначено за използване. Законът на използването е универсален и този, който го нарушава, страда заради противопоставянето си на природните сили. Навлизаме в дълбоките води
защото е време. Добра основа направихме, от тук нататък нещата наистина са сериозни. Това не означава, че не може да се забавляваме, да ги приемаме с усмивка и с щастие и да ги използваме, за да правим добри неща, просто са отговорни. Отговорността понякога е малко по-сериозна за по-малките от вас, но пък е приятно, защото знаеш, че правиш нещо за някой друг и в името на някой друг и това те допълва изключително много. Поклони, благодаря, че бяхте до края на този епизод на Скритата реалност. От тук насетне ще следват 8 епизода за 8-те принципа, но не съм сигурен дали ще бъдат във всеки пореден понеделник от тук нататък. Напишете ми долу в коментарите как предпочитате, ще се съобразя изцяло с вас, макар че вие сте хиляди, аз съм един. Напишете ми какво предпочитате в коментарите, да ги редуваме един принцип с един друг епизод в следващ понеделник или от тук да изкараме 8 поредни понеделника да се занимаваме с вселенските принципи. Напишете ми в коментарите, ще се слушам във вас, доколкото е възможно и така, и ще го направим така или иначе, защото съм ви обещал. Пазете си умовете, бъдете много здрави, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята, засилваме качването на видеа, скоро започваме по 3 пъти. Какво? Ще разберете съвсем скоро. Хубава вечер на тези от вас, които гледат вечер и хубав ден на тези от вас, които гледат през деня. Благодаря ви, че бяхте с мен за пореден път. За мен това означава наистина много. Благодаря.